пак отворих обявите за работа и те продължават това нещо да го правят. Да пишат като част от изискванията към служителя, примерно диплома, език, каква професия трябва да притежава, колко години стаж и да работи под стрес и високо напрежение като част от неговите компетенции. Ама откъде на къде този човек трябва да работи под стрес и високо напрежение, аз това не разбирам. С какво това допринася за работния процес? Аз като видя такава обява и просто директно я затварям. Значи, приключва се с обявата. И така и не мога да ги разбера защо това го пишат. Ами не е ли по-важното да напишете, че той трябва да си свърши работата, която се иска от него и да му осигурите супер спокойствието да го направи, за да сте щастливи вие и да е целият продукт много по-качествен и много по-готин. И чета, че ще ли вече да се търсят работници от чужбина. Явно младите хора, все пак нали вече и те така са се ориентирали, че не искат да работят под стрес и високо напрежение, защото няма никакъв смисъл в това. И се налагало да внасяме работници от чужбина. Аз не знам, сега не съм запозната с работния пазар в чужбина, дали там искат да работят под стрес и високо напрежение, независимо какво е заплащането и какво могат да си покрият в България специално с това заплащане. Важното е, че ще работят по стрес и високо напрежение, което е вредно за здравето и ще си увредят здравето. В чужбина сигурно искат така. Българите не искаме, но чужденците искат. И те ще дойдат да работят тук вече. Ще дойдат чужденците да работят у нас поради тази причина.